В поредната пресконференция професор Петрана Чакърова отговори на обвиненията за начинът, по който ръководи болничното заведение. В експозето си най-напред изпълнителният директор на многопрофилната болница информира за делата, които болницата води с ИВН. Съдебните разходи до момента възлизат на 70 000 лева. Това са дела, които е водило предното ръководство и по-специално адвокат Анков, тъй като имаше многократни отложени дела с ИВН и това са хонорарите, които са плащани за съдебни изпълнители и за разходите на ИВН. Това не са разходи, които ние сме направили. Във връзка с упреците към болницата, че не си е плащала сметките за ток, професор Чакърова обясни следното. В септември месец имаше задължения за медицински газови към 150 000 лева, които не бяха платени и без медицински газови не може да се извърши оперативната дейност. Затова трябваше по приоритети да се погасяват сметките, защото парите, с които оперира болницата, след като плати финансовите възнаграждения на служителите, са в рамките на от 300 до 500 000 лева. Само 150 000 лева бяха на линди газ задълженията и затова най-напред платихме тяхните разходи, за да може да се извърши оперативна дейност. След това отоплителния сезон струваше около 150 000 лева на месец газ, също трябваше да се покриви отоплението и като прибавите медикаментите, много ясно е, че ние забавихме плащането към ИВН, за да се освободим от разходите по газта и тогава да започнем с тях разплащане. Преминавайки към споразумение с ИВН, ще започнем да си плащаме, далеч сме от мисълта, че няма да плащаме своите задължения, каза още изпълнителният директор. Нито един лекар не е уволнен по времето на професор Чакърова. Тя информира, че заплатите на водещите двама инвазионисти заедно с допълнителното материално стимулиране са били от порядъка на 8-10 хиляди лева месечно. Медицинските сестри в инвазивната кардиология са взимали около 1300 лева, допълнително материално стимулиране над заплатите си, а санитарите между 800 и 850 лева. Такова голямо допълнително материално стимулиране болницата вече не можела да си позволи, каза още изпълнителният директор. По отношение на това, което се дебатираше, че болницата не е плащала данъци, те наистина провери ги точно по суми. Аз ги издиктувах на господин Христов от Италия. Те са от 2009, като започват от 16 000 и за последните 3 години те върват между 130 и 150 000 лева, които много добре знаете ръководството политическото от 2009 до тези години, които изброих, че не е било на БСП, за да му обвиняват и мен, че аз не съм плащала и общината да му обвинява и да ми прави запор. До 30 юни ще е готов проектът за пребазиране на клиниката по акушерство и гинекология в главния болничен корпус. Минала е техническата комисия, която е огледала приготвените за целта помещения, стана ясно на пресконференцията.